избори за Народно събрание на 5 октомври 2014 година. В тази връзка и на основание 660 от изборния кодекс и решение номер 652 на Централната избирателна комисия е свикана днешната публична дискусия. На консултациите са поканени да присъстват парламентарно представените партии, коалиции и партиите и коалициите, които имат избрани техни кандидатски листи и членове на Европейския парламент на Република България, но не са парламентарно представени, знаете, че те също имат право да присъстват и имат право на техни членове в Народната избирателна комисия, както и в ЦИК. Съобщението за консултациите с изходящ номер 06-11-58-07-08-2014 е публикувано в интернет страницата на областна администрация Благоевград и е поставено на информационното табло на областна администрация Благоевград също 07-08-2014 година. Съгласно изискванията на член 60 алинея 1 от изборния кодекс, днешната консултация, освен парламентарно представени партии и коалиции, партиите и коалициите, които имат избрани с техни кандидатски листи членове на Европейския парламент на Република България, но не са парламентарно представени, могат да участват и други партии и коалиции. Съгласно решение № 652, парламентарно представени партии и коалиции от партии и партиите и коалициите от партии, които имат членове на Европейския парламент, не са парламентарно представени са, изчитам правото на участие, политическа партия ГЕРБ, коалиция от партии, коалиция за България, политическа партия Движение за права и свободи, политическа партия Атака, коалиция България без цензура, ВМРО, БНД, Земеделски народен съюз, Движение ГЕРБ ОБДЕН и коалиция Реформаторски блок.